Уважаеми дами и господа, започва нашето трето заседание на Гражданския борд за честни и прозрачни избори. Имаме дневен ред, който беше предварително изготвен въз основа на предложения, направени по време на предишното заседание. Междувременно постъпиха, каквато ни е практиката, постъпиха още предложения. Те са изпратени до всички вас по мейлинг листата. Не зная доколко всички са успели да ги разпечатат и да ги, или пък в електронен вид да ги имат пред себе си. Става въпрос за препоръки, материал, който ни е представен от Българското дипломатическо дружество, и са препоръки като проект, препоръки от името на нашия борд във връзка с поканата към международни организации да наблюдават парламентарните избори на 12 май тази година. Препоръките са към правителството, Централната избирателна комисия и другите официални органи и институции, които са отговорни за организирането и провеждането на изборите. Предложението е направено. Предлагам да го включим в нашия дневен ред. Той не е много дълъг, от 6 точки, така че не виждам възражение. Това предложение влиза в дневния ред. Също така има предложения, те са по-скоро за следващото заседание на нашия борд, но някои от тях могат и сега да бъдат третирани. Те идват от името на госпожа Цонева и от ръководения от нея Институт за развитие на публичната среда във връзка с независимото наблюдение на изборния процес. Ако нямате други предложения, да процедираме по установения дневен ред. Първа точка е отразяване на предизборната кампания в медиите. И още на предишното заседание се взе решение да бъдат поканени представители на ръководството на Българското национално радио, на Българската национална телевизия, т.е. на обществените медии, както и представители на Съвета за електронните медии. Така че ние сме вече в първа точка. И като едно кратко встъпление, позволете ми няколко думи във връзка с правно-нормативната уредба на предизборната кампания, така както е в изборния кодекс, и конкретно медийното отразяване на него изборния кодекс е посветил, т.е. съдържа самостоятелен раздел в общата глава предизборна кампания. И този раздел, който е посветен на медийното отразяване, е именуван също предизборна кампания. Аз така разбирам идеята на законодателя, че съвременните избори при тяхната подготовка и провеждане, медийното отразяване има много голямо значение. Така че се радваме, че сред нас представители на толкова високо ниво и ще можем да получим информация именно за медийното отразяване. И още така няколко думи пак за нормативната уредба по изборния кодекс,
целият този раздел, с едно малко изключение, единствено, уредбата, която съдържа, е от началото на изборния кодекс. Тоест, не са последните изменения, които бяха февруари тази година, а вече тази уредба действа от година и половина, което означава, че всички ние като участници в изборите и медиите, и доставчиците на медийните услуги сме имали възможност повече или по-малко да се запознаем, да навлезем в тази уредба и се надяваме, а и сме много така заинтересовани от информацията, която ще чуем, да научиме повече, и всички искаме изборите, които предстоят, пък и по-нататък, но тези, които предстоят, да бъдат произведени наистина на едно добро професионално равнище. Така че пред нас са споразуменията, секретарията на изборния борд ни осигури с екземпляри от споразуменията, които са сключени от името на двете, едната и другата обществени медии, с политически партии, коалиции. Те са на нашето внимание и имаме думата за въпроси, а също така и очакваме и информация по най-важните моменти и страни от споразуменията и от медийното отразяване, така както го очакваме да протече. Като проследявам правната уредба, а и споразуменията, които можах да прегледам, виждам, че има доста плътна уредба на клиповете, както в началото, така и в края на кампанията, и на другите клипове, на хрониките, на диспутите. Повече или по-малко уредбата, която е в изборния кодекс, е посветена всъщност повече, не по-малко, предимно на Българско национално радио и Българска национална телевизия и медийното отразяване от тяхна страна. Споразуменията трябва да са изпратени в Централната избирателна комисия и в Сметната палата. За хрониките, за заплащането на предишни заседания на борда се повдигнаха въпроси. По тях накратко можем да поканим господин Тодоров. Заповядайте. Няколко думи накратко в резюме, разбира се, сме готови да отговорим и на въпроси. Бих искал да внеса допълнителна информация и за гражданския борд, и за по-широката публика, тъй като остан с впечатлението, че нашата позиция не беше достатъчно изяснена. Както знаете, участието на обществените медии в предизборната кампания беше достатъчно категорично регламентирано в правилата, въведени в закона, тъй като самия кодекс не дава много варианти за лавиране. Ние уверихме като обществени медии, че ще дадем пълна информационна картина на това, което се случва. Разбира се, като избегнем и рисковете, една или друга новина или част от кампания да се превърнат в агитационен процес в нашия ефир. Независимо, че закона не ни даде тази възможност, ние предоставихме възможност във всички наши
радиостанции, 11 на брой, и в нашата аудио-видео платформа Бинар, интернет радио Бинар, да бъдат представени всички основни участници в политическия процес. Всяко от нашите медии представи по две открити обществени студия, в които безплатно бяха представени участниците в политическия процес. Дадохме възможност всяко от политическите сили да сключи отделно споразумение с нашите медии, така че да бъдат гарантирани максимално обществените интереси на регионално и на национално ниво. Искам да напомня, че в предишната кампания ние безплатно излъчихме и изработихме клиповете на Централната избирателна комисия. По същия начин и сега ние изцяло безплатно изработихме и излъчихме, при това даже изпреварихме решението на ЦИК, което предвид необходимостта от съгласуване е леко закъсня, но ние започнахме кампанията дори по-рано от сроковете, които постави ЦИК, за да можем да дадем максимална информация за хода на предизборния процес. Извършихме също така и двустранни консултации с онези политически сили, които пожелаха, след като го обявихме в ефир, да се консултират с нас, за да изслушаме максимално техните виждания за очакванията от нас, за очакванията от темите, начина по който е представена кампанията. По повод някои твърдения, че ние сме увеличили цените, подчертавам, че става дума за платената кампания. До тук, както виждате, освен всички останали бонуси, които сме дали, даже не би ги нарекла бонуси, а допълнителните възможности за представяне на участниците в предизборния процес. Знаете, че ние стартирахме преди година една нова за страната радио, телевизионна и интернет платформа Бинар. Тя безплатно излъчва всички по-големи диспути и всички по-важни събития от кампанията, подчертавам, безплатно. Така че смятам, като обществена медия, въпреки категоричното законодателство, ние максимално сме защитили обществения интерес и сме дали възможност на всички участници, според тяхното желание, да получат достъп до нашия ефир. По отношение на платената кампания, цените са същите, каквито са и по време на предишната кампания, по време на референдума. Така че не виждам кой откъде е забелязал оскъпяване на нашите услуги. По-скоро бих обърнал внимание на практиката, която се използваше преди. Ние предоставяхме реални цени с всички възможни отстъпки, след което тази цена се сваляше на половина. Излизаше министерско постановление с цените и като някакъв вид компенсация след това се предоставяше бюджетна субсидия, която естествено не може да покрие разходите, но все пак покриваше до някъде допълнителните разходи в отразяването на кампаниите. Искам да подчертая, че тази година ние имаме две извънредни кампании, които не са предвидени поне в нашия бюджет. Тъй като говоря само за Националното радио, знаете, че нашия бюджет беше подложен на изключително строги рестрикции, ограничения и съкращения. Така че ние нямаме резерви да поемем по-масирани допълнителни разходи, но както виждате, въпреки всичко, читайки извънредните обстоятелства, читайки обществения интерес, ние сме предприели всички мерки да получат достъп до нашия ефир, всички участници да бъдат представени максимално, всички участници в предизборния процес. Цените, които са предоставени, са също с всички видове отстъпки. Ние сме защитили методологията пред Министерския съвет и аз смятам, че упреците, които бяха хвърлени, не бяха основателни. Искам също така да подчертая, че с информационната си политика ще отбележат, че само едната от нашите програми, тук е директорката госпожа Калина Станчева, програма Хоризонт, която излъчва 24 часа новини и информация, тя дава максимално обективна и пълна картина на всичко, което се случва
извън останата част, която вече е платена кампания. Добавям нашите 8 регионални радиостанции, всяко от които е самостоятелна обществена медия със свои новини и информация. Добавям информацията, която качваме на 11-те страници в интернет, които са на 11 езика, включително арабски, един от езиците на български. Като добавим това, което излъчваме и през бинар, и в интернет, и изпращаме в социалните мрежи, смятам, че ние сме защитили функциите, позициите си на обществена медия. Ще добавя, че нашата първа програма, информационно-музикална програма Хоризонт, е абсолютен лидер в радиоефира, и онова, което ние подаваме, смятам, стига до максимално широка публика, даже извън границите на страната. Затова бих искал да помоля да бъдат оттеглени тези упреци към нас, които лично аз и колегите ми смятаме за неоснователни. Благодаря за вниманието. Готов съм да отговоря, ако имате въпроси. Българска национална телевизия. Заповядайте, госпожо Антова. Благодаря. Аз също искам да уверя, че общественият интерес е абсолютно гарантиран от Българската национална телевизия. Ще започна малко по-утрано, още преди старта на предизборната кампания, при протестите в страната, когато Българската национална телевизия даде максимална трибуна за изразяване на вижданията на хората, създаде няколко извънредни студия, които представиха техните възгледи за промяна. Създадохме специално студио, в което срещнахме протестиращите с видни експерти по различни области, икономика и политология и социология, за да може да се види вижданията, които те имат, дали могат да се осъществуват в сроковете, в които бяха представени. Колкото до паричното изражение на кампанията, също в момента пристъпвам към този проблем, защото той е най-централен. Винаги сме се старали да може журналистиката да е водещата, не платежното средство. И сме се придържали към становището, че предаванията на Българската национална телевизия не могат да бъдат платени, тъй като телевизията получава бюджет за това, независимо, че той е в ограничени размери за всички. Телевизията е с намален бюджет от преди 4 години. В момента е с няколко качвания 67 милиона при 78 милиона преди 4 години. Така че тази финансова рамка, с която се съобразяваме в момента, тя дава отражение, разбира се, но смятам, че винаги водещото в една обществена медия би трябвало да бъдат нейните актуални предавания, и сме се старали в тези актуални предавания всичките да предложат безплатни форми. Говоря за референдум, който е абсолютно безплатен за всичките партии, Панорама е абсолютно безплатна за всичките партии. Създадохме ново предаване, което е ежедневно от понеделник до петък, където има половин час от 5:30 до 6 и още половин час след новините от 6:30 до 7, което също е трибуна за извънпарламентарните и парламентарните съответно форми, като сме се старали там да можем да представим една схема за да ги нарека смислени дебати, за по-малка група хора, които да дебатират, защото така масовката, която се образува при задължителните дебати, не смятам, че води до изпълнение на обществения интерес. И ако трябва да кажа личното си мнение на журналист, смятам, че трябва да се търси форма не само на представителност на медиите, по медиите, а също така форма, в която да има чуваемост и тази платформа и виждания, които изразяват различните партии, които участват на изборите, да може да стигне до зрителя, тъй като съгласете се, че събрани в едно студио 12, 15 или над този брой хора, просто смислен телевизионен дебат не може да бъде провокиран. Центровете, освен това предаване, в предаването в събота «Животът и други неща» също предлага безплатна форма,
така с една по-голяма динамика. Старали сме се всичките така по-живи, да ги кажа, и модерни начини на предлагане на предизборна кампания да бъде също така реализирано в ефира на Българската национална телевизия. Снощи беше референдум по един модел, който няколко години на избори предлагаме, гласоводител, където хората да могат да се ориентират в платформите на партиите, да може да се види самите представители на тези партии, дали си познават платформите и дали могат така да убедят зрителя в гласуването на тези идеи. При Асен Григоров също има една форма, в която има и гласуване в Фейсбук и в Твитър, на което така партиите отначало реагираха малко предпазливо, защото всяка една нова форма се приема трудно, но се съгласиха и в момента тя е на лице в споразумението. Безплатни са дебатите и по всичките ни центрове. Към тази програма БНТ-2, която е нова за нас, от една година се развива, също има много-много голям интерес за представителност, защото все пак, въпреки че са парламентарни изборите, се гласува по места. Така че искам да ви убедя наистина, че всичко, което е било по силите на Българската национална телевизия да предостави и да даде колкото се може нови форми, съвременни платформи и безплатни, тя го е реализирала. Оставям на страна нашето мнение, и тук ще дам думата и на Бойко Василев, като директор на информация, да кажа няколко думи. Нашето мнение от години е било, че този изборен кодекс или закон за радиото и телевизията по време на изборите е изключително устаряла форма, особено в медийното си изражение, че такъв вид предлагане на предизборна кампания в европейските държави няма. Смея да твърда, че подобен закон също няма в Европа, който се касае само обществените медии. Ако има такива закони в европейските държави, те касаят абсолютно всички телевизии, съответно радиа, медии, говоря. Смятам, че са устаряли формите за хроника, и ако наистина можем да провокираме дебат след края на изборите, да започне един разговор за промяна на медийното изражение на този закон, ние ще бъдем много активни в него. Благодаря. Само да допълня и да развия това, което каза госпожа Анкова. Първо искам да кажа на представителите на всички неправителствени организации, че ние изключително сериозно приемаме всякакъв вид забележки по отношение на нашата работа по време на избори и се съобразяваме с тях. На нас също не е приятно, когато сме критикувани за това, че изпълняваме закона, и за това се стараем да, първо, там където имаме изпълнение на закона, там където имаме задължителна законова норма, да вкараме в нея колкото се може повече свободна журналистика, колкото се може повече свободна журналистика. Дори в диспутите по закон, платени, ние сме направили така, че времето, отчитането на времето и плащането да не влияе върху свободния журналистически дебат. Да не влияе върху това. Да бъде диспутът възможно най-свободен и журналистите, които питат, да питат възможно най-свободно. От тук нататък репликите да са възможно най-свободни. Така че към този въпрос се отнасяме изключително сериозно. Второто, да кажа, че ние никога не гледаме и не гледаме и не сме гледали на изборната кампания като средство да привлечем пари. Нямаме по никакъв начин никакви търговски намерения спрямо изборната кампания. Искаме да я направим възможно най-свободна, възможно най-безплатна, възможно най-достъпна за всички. Но това, което госпожа Анкова каза, и аз от позицията на своя опит категорично подкрепяме, че медийната част на медийния кодекс, на изборния кодекс, трябва да бъде реформирана из основи. Парадоксът е, че ние си говорим за това по време на кампаниите, свършва кампанията и го забравя. Ако започнем този разговор, ние трябва да го започнем на 13 май. Сега в момента има чуваемост. Защото още не са започнали задължителните диспути при нас, но аз очаквам да дойдат партиите с 180 лева на минута, с плакати отпред, с обвинения, абсолютно неправилно насочени към телевизията и към радиото. Но понеже проблема е законодателен, той трябва да се решава буквално от днес, буквално от утре. Какво имам предвид?
Госпожа Друмева каза, че медийната уредба от старата част на кодекса. Не само, че от старата част на кодекса, тя от старата част на изборните закони въобще. Тя минава от закон в закон като влакче и почти нищо не се променя в нея. И това е от 90-те години. Самия факт, че там е отбелязано БНТ и БНР, означава, че е писано през 90-те години, в началото, което други национални медии нямаше. Самия факт, че ние продължаваме да излъчваме тези архаични хроники, архаични хроники, които са ни риба, ни рак между журналистиката и между платената пропаганда, означава, че ние не сме мръднали от 90-те години. Самия факт, че ние нямаме модерно разбиране за балансиране между принципа на всеобщата равнопоставеност и принципа на справедливостта, който трябва да залегне в една модерна уредба, защото, извинявайте, всички 45 политически субекта в момента са равнопоставени. Когато направите диспут между 45-те, дори да предположим, че е възможно, те еднаква тежест ли трябва да имат в тези диспути? Механично ли трябва да се спазва? Има в модерните законодателни уредби по въпроса и принципа на справедливостта, който трябва да отчете това, че в реалния диспут, в големите диспути, трябва да се сблъскат наистина основните играчи. А всички други да имат представителство. Но то да не бъде равно на това, в което се дава на основните, действително основните претенденти за народния вот. Това е първото нещо, това е второто нещо, което този изборен кодекс не урежда. Първото нещо го казах, това, че урежда единствено БНТ и БНР. Третото нещо. Медийната част на изборния кодекс няма и от началото на прехода няма начин, по който в тези диспути, в тези форми да бъде интегриран пълноценно потенциален нов играч. Извън парламентарен. Няма такъв прецедент, а винаги на български избори е имало такъв играч. И този играч, включително на някои избори, е печелил и играел на това, че не участва в тези форми. Четвъртото нещо. Вече казах за това, че са устарели формите. Трябва да се установи някакъв принцип, по който да се отличи съществения от дебат от по-малко съществения. Аз, доколкото знам, има 4 такива принципа или 5. Парите, който в момента властва, делението на парламентарни и извънпарламентарни, който също до някъде съществува в момента, социологическите прогнози, който в момента не съществува, че съществува единствено за частните медии, и свободната журналистическа преценка. Пети принцип не се сещам, но в една внимателно обмислена законодателна промяна някакъв баланс може да се измисли между тези принципи, така че да бъдат интегрирани всички хора, които имат какво да кажат и имат по някакъв начин с какво да участват в предизборната кампания по БНТ и БНР. Необходими са още други по-малки промени, за които не искам да говоря. Важното е обаче, че ние не сме помислили за самия принцип на разпределение на времето на политическите сили по време на предизборна кампания. Има различни модели. Има модели, в които времето се дели между различни политически сили. Те го употребяват по своя преценка. Има и други модели, в които времето се разпределя за диспути според големината на политическите сили. Европа изобилства в модели, а ние стоим на един модел, който в началото на 90-те. Затова ние не искаме повече да търпим упреците за това, че или събираме пари, или не знаем какво да измислим, или не правим съществени диспути. Още нещо в скоби. По сегашния кодекс БНТ и БНР са задължени да преговарят с политическите сили, да сключат споразумение с тях и то да бъде одобрено с ЦИК от ЦИК. От една страна това споразумение ни пази, защото в момента той е като един катехизис, с който ние вървим и минаваме през предизборната кампания, всички обвинения от всякъде. Но от друга страна, политическите сили са потенциално в положението да могат да саботират форми, които на тях не се харесват. Или обратно,
или пък форми, които им се струват много модерни, им се струват по някакъв начин екстравагантни, им се струват по някакъв начин предизвикателни. Така че тук трябва да започне работата още от 13 май. Ние, що се отнася до БНТ, сме готови да участваме в този процес. Абсолютно на равноправни начала. Смятам, че неправителствените организации могат да направят много, да внесат тази практика от света, да европеизираме българската практика и ако има политическа воля, че това вече не може да се търпи, да вървим с нормален диалог към промяната. И само да добавя още едно изречение, че по въпросния изборен кодекс в момента обществените медии са абсолютно лишени от възможността да отговорят на обществения интерес и да осигурят основния лидерски дебат между основните две политически сили, които имат шанс да спечелят управлението на тази държава, което смятам, че е абсолютно нереалистична картина, която и затова казвам, че трябва абсолютно да се върви към промяна на изборния кодекс, защото ако не обществените медии, кои биха били така призвани да покажат точно този дебат? Да. В случай като канцлерския дебат в Федералната република или като тройния диспут в Великобритания, не може да се състои на терена на БНТ. Това е парадоксално. Или може да се съгласи, ако всички политически сили се съгласят за това, на което те никога няма да се съгласят. Това е парадоксално, защото БНТ и БНР не са сами на терена. И ако не го направим ние, ще го направят други. Благодаря и на двамата генерални директори, на господин Василев. Това, което чухме, е много информативно, интересно и същевременно аз изразявам мое мнение, но предполагам, че то се споделя в голяма степен и от останалите членове на борда. Избори в една демократична държава ще имаме, ако не всяка година, то почти всяка. До година имаме избори за депутати за Европейския парламент, на национално равнище избори, на местно, т.е. изборите са една принадлежност към демократичната държава и дълг на нашето общество и на съвременната ни държава да сме подготвени. Особено медийното отразяване, съвременните избори повече или малко протичат в електронно пространство с адекватно отразяване и за това така лично за мен е, с известно обезпокоение слушам от суперпрофесионалисти мнението, че изборния кодекс, който както отбелязах вече година и половина е с тази уредба, продължава да е с нея. Наистина принципите на тази уредба са много назад във времето. Аз си спомням доста години, когато уредбата беше в едно нормативно решение на Народното събрание, дори нямаше и не беше и в закон, а сега е включено в кодекс. Така, нека се опитаме и да уважаваме правотворческите форми. След като една уредба е в кодекса, кодекса е такава форма на нормативен акт, която така обединява с общи принципи уредбата в един сектор на общественото отношение, в случая изборите. Някак очакваме точно от професионалистите, от хора с установено, уважавано име и голям опит в медиите да подадат моделите, да подскажат, да дадат посоката, а всички ние като участници в изборния процес ще настояваме, ще изискваме да наистина да имаме едно законодателство, което да отговаря на съвременни стандарти, така че да може да си свърши функциите и да задоволи очакванията на цялото общество. Сега очакваме да
да чуем и информация от професор Лозанов от името на Съвета за електронни медии. И аз имам и така, то не толкова въпрос, едно насочване да отделите внимание и за участие на месата на СЕМ при неспазване реда за провеждане на кампанията, тъй като въпросния кодекс, когато сега тук нали, критикуваме, има така доста уредба за това, кой отговаря, и тази уредба някак се приключва в избирателните комисии, а за Съвета за електронни медии нищо не се споменава. Имате думата. Благодаря много, благодаря за поканата. Да кажа, че моето изказване сега тук е облегчено заради това, което изразиха като позиция представителите на обществените медии, особено Българската национална телевизия. По духа и по конкретни предложения и реакции, то съвпада с позицията на Съвета за електронни медии в този критически аспект по отношение на съществуващата нормативна база на уреждането на кампанията. Това е стар проблем, дискутиране многократно, поставяне след всички избори. В това отношение Бойко ми се вижда малко оптимист, че ако сега го поставим отново, ще се случи. Може да се случи, но до сега никога не се е случвало. Винаги сме поставили този въпрос. Казвали сме, че това е една все по-архаична нормативна база, защото това е един модел, който беше утвърден, ако не съвсем в началото на прехода, то доста в началото, когато се сложи точка на едни безкрайни върволици на свободно използващи национални ефир, то тогава имаше само БНТ и БНР, политици сезонни, които идваха, за да могат за 2-3 минути да се обърнат към аудиторията. Някои от тях бяха причудливи, някои от тях се появяваха само веднъж, но други бяха любители на това приключение и се явяваха често. И това нещо сме го обсъждали много пъти, но то имаше, освен че беше разхищение на едното държавно богатство, каквото ефира, и беше така окарикатуряваше цялата кампания и олекваше въобще политическото говорене. И на това нещо трябваше да се сложи край, и края дойде с тази идея да се сложи финансов праг, финансов ценз на участието, да не може всеки свободно, само заради това, че е в предизборна кампания и заради това, че сме демократична страна, да се яви под телевизията. Тогава беше телевизията. Така че тогава се появи този филтър с парите, но както и Бойко описа, трябва да има и други филтри. Но горе-долу работата остана при него. Искам да ви кажа, че при последната мисия на ОССЕ, която беше във връзка с президентските избори и след президентските избори, това, което изразиха представителите в диалог с Съвета за електронни медии, беше откровено смайване. Те не можеха да повярват на няколко неща. Първо, че основно кампанията е платена. Няма такова нещо, казаха, никъде няма чак такова нещо. Не, че няма платени форми, но в крайна сметка парите да са до голяма степен решаващи, такова нещо няма. Второ, още по за тях обезпокоително беше това, че не си личи кога е платена форма, кога не е платена. Което е прост пример, прост принцип за, въобще за регламентирането на медийното съдържание. Все едно, че да разрешиш реклама, която не си личи, че е реклама. Не може такова нещо да има.
Това също е голям проблем и това са дълбоки проблеми. В смисъл, те не се решават магически с едно махване, защото като започнем от финансирането на партиите, ще стигнем до къде ли не. Мисля, не е много лесно да се реши въпроса така, така че затова той бързо обраства с много спорове и затихва. Но това бяха изненада. Третата голяма изненада и смайване, не случайно тук представители на обществените медии изразяват и те своето така дискомфорт в такава ситуация. Обществените медии, които фактически са призвани основно да вършат гражданска работа, каквото е информирането във връзка с политическия вод, с много по-ограничени възможности, отколкото частните медии, като програмни форми, като тип комуникации. Ограничени от този същия избирателен кодекс. И така нататък. Това са три само въпроса. Ние сме ги дискутирали много пъти. Бяхме зарадвани тогава, че и ОССЕ просто подкрепиха изцяло становищата. Четвъртото смайване, впрочем, извинявам се, че го пропуснах, и във връзка и с вашия въпрос и насочване, в предизборна кампания общо взето Съвета за електронни медии няма роля. Нещо повече, закона за радио и телевизия е доста обща рамка и в ситуация, в която има по-специален закон, който урежда въпроса, ние, така да се каже, в точно този най-напрегнат момент се отказваме в частичен антракт. И предложенията за промяна на нормативната база започват от намирането на систематичното място на нормите, които да регламентират поведението на медиите в предизборна ситуация. Отдавна е време да излязат поне за електронните медии тези разпоредби от избирателния кодекс и да влязат в закона за радио и телевизия и да станат устойчиви за дълго време, а не преди всеки избори да се гласуват на ново и на ново, което да дава изкушение както да бъдат променени конюнктурно, за да, така да се каже, в интерес на най-другата политическа сила, така и обратното, което основно се случва, политиците, които, извинявам се, че говоря така абстрактно за тях, а и в обща братска могила, те са различни, разбира се, но те имат надеждата, че ако използват предизборна ситуация медиите агитационен канал, ще имат по-голям успех, отколкото ако ги използват като журналистически платформи. И заради това така се дирижира работата, че да бъде агитационен канал повече медията. Политиците трябва да имат характера и самочувствието и риторическата нагласа, че ще влязат в диалог с журналистиката по време на избори и че това ще им помогне много повече и ще направи кампанията много по-ефективна, ще лиши от нейната изконно сега предписана нормативно скука. Защото ние сме известни с това, че правим много скучни кампании в тяхната медийна, в някаква медийна форма. Нищо особено не се случва. И аз съм правил, участвал в много изследвания и се вижда, че медийните кампании тъкмо поради това имат малък ефект върху вота. Общо взето възпроизвеждат вота. Аз мисля, че медиите имат голям потенциал да помогнат отново. Разбира се, има различни кампании, има случаи, както впрочем и тази, когато този месец е много важен. Всичко това изисква промяна. Аз съм доволен от това, че и без промяна се случиха две неща. Това, което говорят представители на обществените медии, че те използват нормативните възможности, колкото и да ги критикуваме в момента, за да може да има освен платени и неплатени форми, а пък неплатени форми са синоним на журналистически, защото платена журналистика в този смисъл няма. Когато тя е платена, става реклама или пропаганда или нещо друго, предизборна. Няма лошо в това да има платена част от кампанията, това е нормално, има го навсякъде по света, но заедно с това трябва да има и журналистическа част, която да е ясно разграничена като неплатена. Виждам, че Българска национална телевизия успяла в споразумението и с политиците да постигне доста големи територии тази път или разширени територии на тази същинска журналистическа форма. Разбира се, тук политиците имат много подозрения, че журналистите могат да използват това в една или друга посока. Аз не мога да утеша никой по условие, но това е валидно за всяка сфера на нашето общество, този риск.
аз си позволих да кажа, че поради това, че се страхуваме, че може лекарите, някой да има корумпирани лекари, не значи да нямаме здравеопазване. Същото и да се откажем от здравеопазването. Същото стои с въпроса с журналистиката по време на кампания. Нека да го кажа най-така ангажирано. Журналистиката е много важен фактор за свободното формиране на на вота на хората. А до голяма степен в кампанията, така както се провежда, той е минимализиран този фактор и това не е в полза на работата. Освен това, Бойко спомена за това, че новите играчи не могат да влязат. Не могат да влязат в диалог с политиците, така както е дирижирана кампанията и не политически играчи. Ето сега има мощна гражданска вълна, чиято позиция, дали през собствени говорители или през гласа на журналистите, трябва да е част от дебата, който ще формира вот. Как да стане това в тези ограничения? Тоест, политическата кампания не е притежание само на политиците. Не е притежание само на политиците. Тя трябва да се отвори към журналисти, трябва да се отвори пред изборната кампания, трябва да се отвори към гражданите и така нататък. Има много неща, но те са в бъдеще. Хубавото е, че сега се появиха възможности за това, за такива разширяване на територията на свободната журналистика в обществените медии. На журналистика. Ние изключихме едно споразумение с частните медии, където пак казваме по-лесно. И те поеха ангажимента, освен да гарантират неплатени форми и ясно да обозначават платените. Този процес започна и ако вие погледнете сега големите медии, ще видите, че има такова обозначаване. Даже да ме ми се обади пред собственика на едно радио частно и каза, че ще казва не само, че означава, че това е платена форма, а и колко му е платено. За да може да е всичко съвсем прозрачно. Не казвам, че това непременно е пример за подражание, но казвам, че почва да се променя мисленето в тази посока, което за мен е много важно и аз съм много благодарен на колегията, че разбира това и тръгва натам. Благодаря ви. Всъщност, така, моя уточняващ въпрос беше във връзка с член 149 на кодекса, който предвижда, че жалба по повод нарушаване реда за провеждане на кампания тук не се визират обществени медии, всички. Жалбата се отправя или до Централната избирателна комисия, или до районната. И избирателната комисия разглежда жалбата до 24 часа, а в изборния ден незабавно и постановява решение, което не подлежи на обжалване. Тоест, едно така поне както е уредбата, за това ми беше така уточняването, но един въпрос, с който нашия борд така се занимава вече на две заседания, също е езикът на омразата, говорът на омразата, който в една по-напрегната ситуация, каквато е предизборната кампания, може да се прояви и тогава как биха били реакциите ви? Сега ще отговоря. Първо да кажа, че аз казах, че в малкото милитрен антракт, метафорично се изразих, разбира се, не буквално, защото през цялата кампания, както и през всичкото друго време, Закона за радио и телевизия, неговите разпоредби и санкциите, предвидени за тяхното нарушаване, функционират, разбира се. Нещо повече, Съвета за електронни медии в този период прави изключително обстоен мониторинг на поведението с оглед на начинът, по който отразяват изборите, и затова ние можахме да и успяваме да стигнем до изводи, които после да предложим и на обществото, и на законодателя, и на ОССЕ в диалога с тях и така нататък, на базата именно на конкретни изследвания. По отношение на езика на омразата, разбира се, в Закона за радио и телевизия има разпоредби, които забраняват насаждането на омраза на расов
полов и политически принципи и така нататък. И ние сме длъжни да спазваме, да съблюдаваме спазването на този закон. Като има, разбира се, понеже закона се прилага от живи хора, от топло тяло, така да кажем, институционално, каквото е съвета за електронни медии, той не се предлага трафаретно, а според конкретната ситуация в конкретния случай, в конкретната ситуация. Предизборна ситуация има една особеност, това, че когато езика на омразата проистича от политик, който е в предизборна ситуация и представя себе си в границите на тази предизборна ситуация, е доста деликатен въпросът, доколко медията трябва да понесе отговорност за тази негова избрана стратегия на говорене и на агитиране. В това отношение аз имам среща, предполагам, че утре ще се състои с правозащитни организации, тъй като в това отношение има тревога, която се така минава през тях, за да може да уточним някакви пропорции в начинът, по който тази норма се прилага в предизборна ситуация. Защото какво да стане? Ето при Бойко Василев, ако се яви един политик, бих дал пример с Бойко, но не е пример с политик, не бих си позволил, който започне да говори срещу едно малцинство, изключително насаждайки негативно отношение, като по този начин излага собствената си платформа, политическа, и с това настоява да спечели гласове, дали Бойко Василев и съответно Българската национална телевизия, госпожа Анкова и така нататък, са тези, които просто трябва да бъдат санкционирани за това говорене. Разбира се, тук е много важно намесата на медията, намесата на журналиста. Още ситуацията е от няколко гледни точки и това, което мога да кажа обобщаващо накрая, че Съветът за електронни медии в никакъв случай не вдига ръце и не бяга от своите отговорност по този въпрос, само че го гледаме през оптиката на една политическа агитация. Думата агитация много се използва, тя е отвратителна според мен, но така е възприето да се означават всички тези форми. Благодаря ви. А и агитация е легален термин. Има я в същия изборен кодекс. Така, и искам да уведомя нашите уважаеми гости, че бордът, нашият граждански борд, още на първото си заседание взе решение, че в края на своята дейност, а това ще бъде след приключване на изборите, ще направим обобщаване на предложенията за подобряване на законодателството, подобряване на правоприлагането и с тази амбиция, с това добро намерение да направим това обобщаване, да го предложим на бъдещите законодатели, на политически партии, на всички онези активни граждански среди, които да формират предложение за подобряване и на нормативната база в областта, в случая на медийното отразяване на избори, тъй като се нуждаем от това отразяване, то да бъде адекватно като правна уредба и като реализация. Ако няма други въпроси, да, има, разбира се, заповядайте, госпожо Цонева и господина също. Аз искам благодаря на представителите на обществените медии, че и на господин Лозанов, че толкова детайлизирано ни представиха своето виждане. Аз имам всъщност едно доуточнение да направя, тъй като бяхме една от организациите, които направиха публикации за увеличаването на цените в тарифата, че сме имали предвид сравнение между избори 2011 и избори 2013, а не между цените от референдума и цените от настоящите избори. Да. В този смисъл има нарастване. Сравнявали сме избори с избори. И имам всъщност два въпроса. Единият въпрос е към господин Лозанов, защото той каза нещо, което според мен има стойността на новина. За подписаното споразумение с
Абро? Ли бъркам ли нещо? Да. Добре, да ни кажете малко повече за другата, кой стои от другата страна на това споразумение от частните медии, които се ангажират с маркиране на платеното съдържание, защото това е фундаментален принцип и с много сериозен проблем, който съществува при отразяване на медийната кампания. Да добием представа кои са медиите, които са ангажирали с спазването на такъв принцип, ще бъде изключително важно и как точно това те предлагат да се случва. И въпросът ми към представителите на обществените медии, тъй като вие изразявате справедливото си недоволство от това покрустово ложе, в което сте поставени, от този ограничен регламент. Дали всъщност практически политическите партии се интересуват от това да бъдат отразявани от обществените медии? Колко партии са сключили споразумението, защото аз от това, което имам като документи, виждам, че това са само парламентарно представените партии. Поне от, може би те се присъединяват в последствие, не знам, но при мен са ГЕРБ, Коалиция за България, ДПС, Атака, НДСВ, СДС и Синя коалиция, даже нямат подпис. Това означава ли, че всъщност останалите играчи до 45 не се интересуват от възможността? Може ли да се изясни този въпрос? Всъщност, колко от участниците в кампанията имат споразумение да бъдат отразявани в обществените медии? Колко от тях са парламентарни, колко не са? За да се види действително да има някаква оценка на въздействието на тези правила. Защото аз забелязах, че въпреки вашето добро намерение да давате безплатни форми, например, в живота и други неща в миналата събота, при поканени 5 участници без тарифа и без такса, се явиха 2. Тоест, може би проблема, освен в заплащането, то е и на друго място, в нежеланието на политиците да влизат в дискусия помежду си. Това ми е уточняващия въпрос. Първо, кои частни медии се ангажират да бележат платеното съдържание и към БНР и БНТ, кой всъщност е изразил желание да бъде отразяван от обществените медии в платената, в неплатената част, защото това е много важно за самата среда. Благодаря ви. Отговоря ли? Да. Споразумението е подписано от името на доставчиците на медийни услуги, търговските доставчиците на медийни услуги, от тяхната професионална организация БРО, в която членуват повечето големи с публицистични възможности програми. Това е много важно, защото има програми, които са твърде специализирани и те нямат в такава ситуация сериозно влияние върху общественото отношение, формирането на вота. И освен това и големите, и по-големите медии, които са извън на брой, които имат публицистични форми. Така че практически може да се каже всички, които ще имат сериозно влияние върху формирането. Сега, дали ще пише точно платено, споразумението не предписва как. Както и рекламните блокове в различните медии по различен начин се сигнализират, но закона предписва да има сигнал, т.е. да е споразумението в случая предписва да е сигнализирано. Видях вече, че някъде пишат чисто и просто платен репортаж, платена форма и така нататък. Дали... Аз не съм така оптимист в това отношение, че ще може абсолютно до край, още сега на базата на това споразумение всичко да се изчисти, но сега започва един процес, който е много важен, това е първата стъпка. Защото следващата стъпка е вече и тя се надявам по-скоро да мине през нормативна промяна на законодателството, да изисква ясно разграничение като програмни форми на платеното от неплатеното съдържание, за да го докараме в далечна перспектива до разграничението между реклама и журналистика, политическа реклама и политическа журналистика, което отговаря на нормалното функциониране на подредбата на една програма. И рекламата или форми близки до рекламата, търговското слово, само с политическата реклама да са платени, а пък всичко останало да не е. И това е естественият начин, по който трябва да се
да се организира. Това е моя позиция и не само моето, на ОССЕ и така нататък, който се наблюдава експертно процеса, като че няма съмнение, че трябва да има тази разграниченост, но този процес ще стане бавно, включително и през проблема, който поставяш във връзка с съгласието на политиците. Аз искам само да кажа една дума, разбира се, представителите на БНТ ще отговорят, но самите политици, както казах, оказват съпротива на известна на това да има журналистически форми на водене на кампанията в предизборния период. И те имат възможността да блокират това и просто отказвайки да участват в такива форми. Тоест, налага се да мине един период, в който да се формира една друга култура на публично поведение по време на избори, което обаче трябва да бъде стимулирано и от закладвани форми, и от граждански натиск и така нататък. Имаше заявка за... Да, заповядайте. Димитър Хаджиев, Сдружение за насърчаване на гражданската активност. На първо място, аз осъзнавам, че това е по-скоро на вниманието на ЦИК трябва да го поставя, но също и на Съвета за електронни медии, защото това е основен въпрос. Става въпрос за това, че по закон, според изборния кодекс, всички медии би трябвало да обявят договорите си с политическите сили за цялата платена и неплатена реклама. Сега вчера направих едно кратко проучване, посетих 3 телевизии, 4, включително, няма да ги споменавам, но конкретно видях само на една да има публикувани каквито и да било договори. Вече сме така дълбоко в кампанията, има телевизия. Които постоянно излъчват всякакви платени материали, всеки ден, непрекъснато. По-скоро в рамките на 3 работи дни отдавна минаха от началото на кампанията или работят безплатно тия телевизии, което е много странно, явно са нечия собственост или аз не виждам сериозна причина да се случва това нещо, включително говорим за големи телевизии, не само за малките. После няма да се впускам основно в обследване на това по какъв начин е устроен закона за обществените медии, но смятам, че ясно е показано, че обществените медии така има в Момента дори малките ползват безплатни и платени форми в Българската национална телевизия. В момента дори. Когато говорим за бъдещето обаче, ние трябва по някакъв начин, напротив, дори това, което казах, е, че ние трябва да намерим мястото на потенциално усилен извън парламентарен дебат, играч,
който да намери, да се сблъска с силните, а не да отиде да се сблъска с втория ешелон. И това казах още веднъж, е било проблем на всяка изборна кампания. Но вижте, не може да има механична равнопоставеност между 45 или 60 или 70 субекта, каквито случаи имало. Целта е първо всички да могат да се представят, всички да могат да се представят, но целта е основният диспут да бъде между тези, които имат шанс да влязат, които са сериозните, основните политически играчи, а другите да се представят и също по някакъв начин да участват. Някои не участват. Какво стана? Някои не участват, но участват от основните политически играчи, просто защото според изборния кодекс попадат във втората група извън парламентарни партии, а не са сред основните, както те ги разглеждат, политически сили. Просто поради тази причина не идват и ние нищо не можем да направим. Само искам да кажа, че при преговорите за споразумението Българската национална телевизия настояваше неколкократно да е в друг вид споразумението, но нито една от политическите партии не се съгласи. Ако ми позволите, аз да кажа няколко думи. Аз ще дам такава статистика. Само от, тъй като казах, че ние сме дали възможност на малките и големите партии, сдружения и коалиции да сключат споразумения с всяко от нашите медии. Знаете, че нашите регионални медии са абсолютни лидери в регионите си. Няколко от тях категорични с двойно откъсване от конкурентите си. Така че биха имали интерес и парламентарно представените сили и по-непознатите участници в предизборния процес да направят избор в безплатните форми, в откритите. Ето, например, в откритото безплатно студио на програма Хоризонт, в което ние предоставихме време от 9 до 12, това е времето на неделя 150, се виха само 7 от малките партии. Въпрос на избор. Това, което казаха и колегите, има една тенденция, че малките, повече от малките партии искат да се борят с големите, нормално. Също така, някои от пък големите участници в политическия процес, те пък и предизборния процес, те пък искат да се избират партньор. И според участието на партньора, те си имат очевидно и вътрешна система за осведомяване кой, къде и как участва. Това е един вторичен, грубо казан, пазар на интереси. Всеки преценява как да участва. Така че не винаги от активността на медиите зависи кой по какъв начин решава да се представи в една такава кампания. Важното е, че въпреки устарелите безспорно правила, устарелото законодателство, нормативната база по отношение на целия изборен процес има проблеми, ние като обществени медии сме дали възможност да бъдат представени или да се представят всички участници в предизборния процес. Напомням отново, всяка от нашите медии по две безплатни форми. Ето, давам ви пример. Едното студио от 9 до 12 участват 7 партии. И това е Хоризонт програма, която е изобщо медиен лидер на пазара. Така че въпрос на решение, въпрос на виждане е кога от партиите да участва. Някои от тях, например, това, което ние забелязваме, предпочитат, така преценяват, че е по-добре да заложат на по-силно участие в регионите, там да наберат електорат. Също друга тенденция. Може би след като се обобщат резултатите от активността на различните сдружения и партии и по региони, и на национално ниво, ще видим картината и може би ще можем да извлечем и така по-нататък като основа за работа някаква мотивация, да видим с каква логика участват те в един такъв процес. Тъй като наистина участието в момента някои от политически сили е без аналог в страната, толкова много изведнъж и то така създадени с голяма скорост сдружения, някои от тях без липса на достатъчно опит. Забелязвам, че някои от, че повечето от по-малките партии дори използват адвокати като посредници в този процес, което е интересна тенденция.
И отново, тъй като беше поставен въпроса за договорите, знаете, че ние сме предоставили публично нашите договори с всички участници, като заедно с това сме изпратили копията от тези договори с приложенията, с часовете, участниците, ДОСЕМ, Сметна палата, Министерство на финансите, Централна избирателна комисия и така нататък. Адресите са доста. Така че ние сме осигурили пълна прозрачност на начина на договаряне, и тъй като той не представлява тайна, със съгласието на партията сме го предоставили на, за максимален обществен достъп. Това исках да отбележа. Благодаря. Благодаря на господин Тодоров. По повод на изказването на колегата Ханджиев за обявяване на договорите, все пак да сме наясно, че това задължение не е само за доставчиците на, на електронни медийни услуги, а за всички, за обхваща всички медии. И, и това поставя общия въпрос, какво се случва, ако не се спазват тези изисквания. А специално това за обявяване на договорите е единственото, което е от месец февруари. Тоест съвсем ново, да приемем, че нали, има така неподготвеност, но така или иначе то е законово изискване. И един въпрос, който мисля е добре да включим в тези предложения към законодателя, е и това, че предизборната кампания как е уредена, нормирана, е един въпрос, но едновременно с това тези изисквания, норми трябва да се спазват, трябва да има ред, така че да очакваме тяхното адекватно осъществяване. Други въпроси? Госпожа Попова. Българско дипломатическо дружество. Може би тук представителите на обществените медии и на СЕМ не знаят, но ние миналия път приехме едно обръщение към медиите, борда, базирано на основа на документи на ПАСЕ, на ОССЕ, на други така международни институции, и в общи линии то отразява това, което е закона. Въпросът е на практика как се как върви този процес практически. Що се отнася до заплащането, значи там по ОССЕ препоръките и практиката е, че ясно трябва да се идентифицира платено ли или е безплатно съответното предаване. Така че смятам, че в тая посока влизаме в курс с европейската практика. Но аз искам малко по-друг въпрос от друга страна да задам. Предвиждате ли към двете медии, радиото и телевизията, някакви предавания извън информационните клипове на ЦИК, някакви предавания насочени към стимулиране на избирателната активност, към гражданите, защо да се гласува, какво означава да не се гласува, какво означава да се гласува, нещо, което, тъй като слушам тук откакто почна от 12-ти и така по-активно кампанията, най-различни мнения изказвани, но ми се струва на мен, че може би това е нужно на гражданите като цяло, тъй като най-лесно да заявиш позиция и да кажеш, абе, няма да ходя да им гласувам, което да им гласувам. И ми се струва, че обществените медии в това отношение трябва да положат допълнителни усилия по време на тия избори, още повече при такъв голям брой участници в изборите, кандидатиращи се партии. Затова така ми е интересно дали сте предвидили и предвиждате ли някакви предавания в тая посок. Благодаря. Асоциация Прозрачност без граници.
Днешната дискусия е изключително интересна. Ние обхванахме два възможни аспекта. Единия – съществуващата законодателна уредба и дефицитите, които така или иначе са се проявили в нея. Когато говорим за сегашната уредба, да, законът е такъв какъвто е написан и той трябва да се спазва, но виждате ли, специално що се отнася за нарушенията в медийната кампания, беше споменато районните избирателни комисии и секционни избирателни комисии, компетентни в тази посока. Знаем, че изборната администрация има своята вертикална организация, на върха на която стои Централната избирателна комисия. Ние за пореден път виждаме отсъствието на този ключов субект в изборния процес. И в този смисъл днешната дискусия губи от това. Мисля, че не можем да продължаваме да не виждаме, че ЦИК не присъства на този формат, който мисля, че е пълноценен в своята работа. Не мога да си го обясня. Ако искате да преминем нататък, мислейки за законодателните промени, аз приветствам това разбиране, което мисля, че всички споделяме, и госпожа Друмева много хубаво заключи, че в финалните документи, които бихме приели като завършек на работата на борда, е хубаво да очертаем дефицитите, които са били разкрити в предизборната кампания. Виждаме, че от страна на обществените медии, от страна на Съвета за електронни медии, те бяха много добре очертани. Наистина не може основен критерий за достъп до медиите да бъде отсъствието и наличието на финансови средства, не напротив. И то не защото това е кампания на партиите, не, това е кампания за гражданите. И те имат правото да получат от страна на играчите в политическия процес възможността тези идеи, които те защитават, да бъдат чути, разгърнати, видяни и в сблъсък. Отделянето на платени и неплатени форми. Задължително трябва това да бъде подкрепено и доразвито. И нека накрая да помислим и за възможността и как да бъде реализирано на практика вече преодолели началните етапи на формиране на медийния пазар и на медийната структура в България, обществените медии да могат в този процес да се изявяват именно чрез функциите си на обществени медии, да бъдат разкрепостени, метафорично казано, от законовите ограничения, които те сега имат. Благодаря ви. Благодаря ви. Други желаещи? Да, още веднъж господин Ханджиев. Аз малко ще се отклоня от въпроса за медиите и ще се върна на въпроса за езика за омразата. Бих искал, като обсъждаме езика на омразата, на първо място да направим едно разграничение в това какво е език на омразата, тъй като много хора са различно чувствителни. Да вземем за прост пример това, което Найджел Фарич каза за българите преди 2-3 месеца. Тук се почувства доста голяма обида от това, че той прави едно обективно наблюдение за това, което се е случва. И така, ако ще излизаме с някакво по-сериозно регулация, или не знам даже как може да се направи самото отношение към езика на омразата трябва да бъде доста по-така меко и да се разбира, че аз не знам как да го обясня даже, но за мен, примерно, не е нормално представител на модерното българско общество да излезе и да каже: празник е, запалихме гума, как да не запалим гума. Което се приема като основа за по-нататъчно етническо напрежение и език на омразата от едни хора спрямо от други. Докато това е чисто социален проблем и понякога чисто социалните проблеми се превръщат от някои хора в етническо говорене и в език на омразата. Така че по този начин би трябвало да приемам някаква норма, която е нормална и не се счита за грубо погазване на личността. Тоест, някои хора да ги правим на сапун, други да ги слагаме в газова камера. Това е наистина неприемливо, но
пък и свръх чувствителни да сме към всяко изказване и повече от страшно. Започваме да ставаме като хитлеристи. Да, благодаря ви. Въпросът за търпимостта, за толерантността отново го имаме и в днешния дневен ред. И в предишни заседания се занимаваме добре. Ето и от вас очакваме и нещо конкретно формулирано, което в края на нашата дейност да предложим. Ако няма други въпроси, има, заповядайте, представете се, моля. Калина Станчева, програма. О, разбира се. Колегата от журналистическото дружество засегна въпрос, много важен, но дори по него регламента, който ни е скроен, ни стяга в раменете, ако понечем да направим качествени предавания в посока, гласувайте по-активно. Защото ако ги направим професионално, аналитично, задълбочено, ще изведем конкретни примери. Ако гласуваме много активно, кои партии печелят от това? Ако не излезем да гласуваме, кои други ще спечелят? Господин Лозанов, това може и да не го види като нарушение, да реши, че това е нашето право на обществена медия, но непременно някой от недоволните други партии, коалиции и така нататък ще сезират когато се сетят в държавата, че ние агитираме в полза на, във време, което не е регламентирано за пропаганда и агитация. Така че помагайте да ни свалите тези стари дрешки, които ни стягат. Освен това, да, тук сте влиятелни организации. Помогнете на нашето желание да представим малките партии, които участват в кампанията, на техните избиратели, да ги срещнем с техните избиратели. Защото, както спомена господин Тодоров, от 45 субекта в кампанията, на поканата да подпишат споразумение се озоваха 24. От тях, разбира се, 6-те парламентарно представени известни са. След като в неделя дадохме 3 часа, да. След като дадохме 3 часа време и приготвихме студио за 17 потенциални участници, потвърдиха 7. Единия представител се разболял, не могли да го заменят дори с друг, а една друга извън парламентарна сила по средата на дебата разбрала, че е безплатен. Пита, не може ли да дотичаме и да участваме. Ние сме, меко казано, в хоризонт, учудени от тази апатия на по-малките изборни субекти. А искаме да защитим интереса на техните избиратели. Както ни отива като обществена медия. Някъде тук нещо не е точно и затова отиваме в предписаната нормативна скука, за която говори доцент Лозанов. Хрониките като една удобна форма, заради която предписана скука слушателите ни наказват всеки път след избори. Първия сондаж на нашите рейтинги след изборна кампания показва няколко процента надолу, защото просто слушателят не е издържал на хроники. Сигнал, хроника, сигнал, друга хроника. Той е искал да чуе предизвикателните неща, хубавите. Да, така. Аз разбирам и не можем, вие не можете да влияете върху партиите, които желаят или не желаят да участват, или имат други съображения, или нямат подходящи участници за съответния дебат. Но що се отнася до избирателната активност, предавания за стимулиране, на мен ми се струва, че може да се направят с експерти, с социолози, с философи, с политолози. По принцип за избирателната активност, какво означава това да гласуваш? Какво означава като си седиш в къщи? Не да пренасяме непременно всичко на политическата основа, коя партия би спечелила, коя не спечелила. Защото и тук е спорно. Може да каже някой, да, при много силна избирателна активност биха, примерно, загубили или спечелили големите или малките партии. Да не спекулираме и нас да не кажат, че
правиме в някаква посока. Но по-скоро за това, защото имам усещането, че не всеки разбира, че отивайки и пускайки гласа си, че много хора не си дават сметка, не че не го разбират, че и от тях зависи. А пък избора им, че не можем да недоволстваме и да или да бъдем доволни, или просто че трябва да изразим отношение. Както знаем, има така една американска, как да нарека, сентенция или известна, тук господин Василев я знае, че всеки глас се брои. Или от урната. Не е само който си избереш. Мисля, че заслужава към всички да се обръщаме и да стимулираме. Било с примери от Европа, било с... В такъв смисъл казах, без да се пренася на чисто политическата... Аз съм съгласен с вас, че би могло да се помисли по някакъв начин да стимулира предизборната активност, би могло да се изработи клип, който да приканва, но мисля, че на тази роля изпълняват и правилата, които ние излъчваме, т.е. рекламната кампания на ЦИК. Тя е един вид напомнение, така че тя малко или много държи съзнанието на избирателя будно, че предстоят избори. Ако държи да се чуе неговия глас, трябва да участва. Колкото до останалия фон, ние 24 часа в денонощите, ако вземем само програма Хоризонт, само това правим. Каним експерти, представители на гражданското общество от всички слоеве, от всички среди, така че всеки има възможност да оцени ситуацията и гласа на всеки от тях един вид също напомнене и насърчение на насочено към предстоящите избори. Може да се направи клип, ние сме го практикували до сега, тъй като той ще е неутрален, няма да застраши нормативната рамка, но тъй като смятам кампаниите, които провеждаме, предаванията, публицистичните, които са обърнати в тази посока, смятам, че те са достатъчни като роля, поне на този етап от това, което наблюдаваме. Може би, ако така социолозите отбележат такива тенденции на рязък спад на избирателната активност, би могло да се помисли като социален клип да се вкара в ефир. В ефир ще преценим, ще слушаме и вашите гласове, за да се ориентираме има ли необходимост да се подтикне, да се засили обществения интерес към кампанията. Благодаря. Благодаря. Други въпроси? И тогава да благодарим на уважаемите гости за отделеното време, за интересната информация, за отговорите на нашите въпроси. Това несъмнено е смислено и помага общата кауза, за която всички сме се обединили. Благодарим. Да. Така, уважаеми колеги, преминаваме по-нататък по нашия дневен ред. Точка трета. Пред нас е информация, представена от Министерския съвет за организационно-техническата подготовка на изборите. На предишни заседания приехме, че на всяко заседание ще имаме точка в дневния ред за една такава текуща информация, осведомяване на нашия борд, което преценяваме, че е полезно и потребно. Пред нас е тази информация, която визира доставка на копирна техника, разполагането и в страната,
изпълнението и подготовката за отпечатване на бюлетините, формите за протоколите на видовете комисии, подстраниците, уеб-страниците на РИК-овете, което е изискване на закона, т.е. в страниците на областните администрации, какво е положението с линковете към районните избирателни комисии и най-накрая пак така информация, която очакваме и която е свързана с задължение на областните администрации, т.е. да се извършва едно надлежно обучение на членовете на районните комисии. Ако имате някакви въпроси по този материал, имате думата. Мисля, че още от сега аз предлагам тази точка да продължава да бъде постоянна точка в дневния ред на бъдещите ни заседания. Ако няма въпроси, преминаваме към следващите точки. Сред нас е представител на Министерство на вътрешните работи във връзка с поискана заявка за информация, която беше отправена на предишното ни заседание по въпрос за това каква е готовността за реакция, за действие при наличие на форс-мажорни обстоятелства. Пример беше за електрозахранването, възможността за осигуряване на генератори, въобще такива въпроси от областта на обществения ред. Имате думата, представете се, моля ви. Благодаря. Уважаеми колеги, Анета Манайлова се казвам и съм директор на дирекция координация и информационно-аналитична дейност в Министерство на вътрешните работи. Моят доклад ще бъде много кратък пред вас. Да, в МВР усилено се работи, различен комплекс от мерки и мероприятия, чисто технически в Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението. Се прави преглед на наличната техника, генератори има и тези генератори след направения преглед ще се поддържат в готовност. Въпроси? Да, госпожо Цонева. Моя въпрос, мнение, няма нищо общо с генераторите. Просто искам да споделя какво се случи след срещата в Министерство на вътрешните работи между ръководството и неправителствени организации. Ние там оповестихме една платформа, която събира сигнали за нарушения на изборния процес. И този вече е добил национално известно случай в Лом, който беше отразен на много медии. Но искам да отправя към вас, може би, но все пак и това е добра възможност да отправя този апел към прокуратурата, за да стане ясно. Явно има някакво объркване в така комуникацията. На миналото заседание заместник главния прокурор Ася Пенчева. Нали набъркам имата, извинявайте. Ася Петрова, извинявайте. Усетих, че не казвам правилно. Ася Петрова каза, че ще бъдат разглеждани сигнали, в които има достатъчно данни, дори да имат анонимен характер. Нашата платформа пази подателите на сигналите, но с този сигнал в Лом аз вчера получих обаждане от главна дирекция на полицията с искане да дам допълнително данни и обяснения. И трябваше да се срещна по тяхно предложение с един комисар. Аз отказах да направя това, като се обосновах с предложението, с казаното от заместник главния прокурор. Обосновах своя отказ и с това, че в сигнала има достатъчно данни. Дори в телефонния разговор дадох допълнителни данни, които бяха толкова подробни, че човека, с който разговарях, ги нарече, че те имат оперативно значение. Много ви моля да изясните въпроса какво правим с подаването на сигнали от граждани към неправителствените организации и след това тяхното трансмисиране към правоохранителните органи.
И го правя публично достояние това, защото от вчера до днес ние продължаваме да получаваме сигнали, които искам да ви кажа, че са страшно сериозни. Но ако се налага аз всеки път да давам обяснения и да се подписвам на сигнал, защото това беше основното искане от мен. Аз да подпиша сигнала, след като пазя източника. За да може районната прокуратура в Лом, която се самосезирала от мое изказване по Хоризонт, да продължи своята работа. Моля, изяснете това взаимодействие, защото може да е въпрос на някаква лоша комуникация или на разбиране от страна на нас като организации, вас като правоохранителни органи, какво ще означава прилагането на този ангажимент, че сигнали, в които има достатъчно данни, ще бъдат образувани предварителни проверки, без да се изисква от тези, които ги представят, да подават те самите сигнала, каквото беше очакването към мен. Благодаря. Госпожо Цонева, няма да мога в момента да отговоря, но разбира се, че ще поема това като ангажимент. От една страна, отговор очаквате от прокуратурата, нали, няма да мога да отговоря от името на прокуратурата, но при всички положения ще проверя как са протекли нещата в Главна дирекция Национална полиция и ще направя връзка с вас. Да, госпожо Цонева. Да, да. Така че мисля, че е общо мнение, че една информация от страна и на прокуратурата по въпроса е очаквана от нас на следващото заседание. Включваме го в дневния ред. Ако няма други въпроси, да благодарим на нашия гост от Министерството на вътрешните работи и преминаваме по-нататък по дневния ни ред. Всички сме получили писмото, то всъщност писмо и към него приложено по-старо писмо, от господин Рибаров, отпратено до нашия борд. Към него са приложени по-ранни писма до председателя на Върховния административен съд, до Висшия адвокатски съвет, до адресати на висока позиция в Съвета на Европа и Европейския съюз. Писмата са от това, което сме прочели, правя така едно кратко резюме. Писмата са във връзка с съдебно оспорване на решение на Общинска избирателна комисия, по което оспорване е видно подателят на писмото е бил страна. Спорът е бил относно прилагане на едно от основанията, предвидени в Закона за местното самоуправление, за предсрочно прекратяване на започнал мандат на общински кмет. Основанието е несъвместимост. И Общинската избирателна комисия не е освободила въпросния кмет. А в последвалото съдебно оспорване на две инстанции, съдилищата, двата съда, административен и върховен административен, са оставили в сила решението на Общинската избирателна комисия. И господин Рибаров поставя пред нашия борд два въпроса. Първият, ще го прочета за стенограмата, гласи така. Са ли заинтересовани българските избиратели от това, избраните от тях на изборни длъжностни лица, да са честни и почтени хора, а не закононарушители, както и да останат честни и почтени тези лица през целите си мандати? Това е първият въпрос. Мисля, че така за всички е видно, че този въпрос съдържа в себе си и отговора. Тоест имаме един риторичен въпрос, който
едва ли поставя съмнение и така формулирам едно изречение последния начин. Несъмнено, всички ние като хора и като участници в избори, упражнявайки избирателните си права, искаме да изберем честни и почтени народни представители, президент и вицепрезидент, кметове, общински съветници, които да останат такива, имам предвид честни и почтени, за да има българската държава един отговор, който се съдържа в самия въпрос и не поражда никакви съмнения. По този пръв въпрос нещо имаме ли? Едва ли. Така. Вторият въпрос за стенограмата. С отмяна на един закон, отменя ли се и основано върху него тълкователно решение? Конкретно се има предвид, отменено ли се счита тълкователно решение на колегиите на ВАС, номер 1 от 30 март 2009, основано върху член 104 от Закона за местните избори, с отмяната на самия закон за местните избори през 2011 година. При този втори въпрос е видно, че той вече е в областта на правоприлагането и правораздаването. Затова секретарията на нашия борд с основание се обърнал за становище към Министерство на правосъдието. Такова становище е постъпило, всички го имаме и в становището описаният случай се излага подробно и бих казала задълбочено от фактическа и от правна страна. Няма да вземете отношение, обръщам се към господин Йорданов, който е тук. И пак така един, то не е коментар, всъщност така правя едно кратко резюме. От изложението в писмата на господин Рибаров е видно, че в описания случай не се касае за нарушение на изборния процес. Не се касае за оспорване на изборен резултат, а въобще не се визират предстоящите избори на 12 май тази година. Изложението е относно събития, които са последвали избирането на един определен общински кмет. Така че поставеният този втори въпрос няма никакво съмнение, че не е в компетентността на нашия борд, чиято компетентност е да подпомага организацията и подготовката на предстоящите избори на 12 май тази година. Но поставените два въпроса са от концептуално и принципно естество, каквото е всъщност и заключението на становището, представено ни от Министерство на правосъдието. И, драги колеги, вярвам, че ще изразя общо мнение за това, че по повод на тези писма така заслужава да отбележим и да приветстваме гражданската позиция на господин Рибаров и да добавим поставените въпроси към предложенията, които от една страна постъпват към нашия борд, както и към тези, които правим по време на заседанията ни, а това са в случая предложения за по-добро законодателство, за по-добро правоприлагане и в това число и решаване на възникнали правни спорове. Тоест, приемаме и разглеждаме с полагащото се внимание тези писма и ги включваме в предложенията, които нашия борд ще обобщи за законодателя. Ще качим на сайта отговора на министъра да публичим за всички. Да, и становището, което ние имаме от името на Министерство на правосъдието, ще бъде качено на сайта, който отразява работата на нашия борд,
Така че и господин Рибаров, и всички други, които имат някакъв интерес, да могат да го имат и да го научат. Това, което аз исках да споделя, сега ви имате думата. Да, заповядайте. Даниел Стоянов, Асоциация за реинтеграция на осъдени лица. Искам да използвам присъствието на министърът на правосъдието тук и да изразя благодарност, ако може той да я предаде лично на двамата експерта, които са готвили това много задълбочено и мотивирано становище. Да. Свършили са много добра работа. Аз лично нямам забележки като юрист. И това, което също бих изразил като мнение, че съвсем спокойно гражданският борд може да се присъедини към заключението на това писмо. Тъй като наистина принципни и въпрос от морално естество от гледна точка, мисля, че са от нашата компетентност, които ние можем да изразим нашата съпричастност. Благодаря. И аз ви благодаря. И ето един повод, който така може да изглежда малък и инцидентен, а всъщност като се обединяваме около заключението на експертното становище, мисля, че от това може да проистече едно добро развитие де леге ференда в законодателството. И преминаваме по-нататък към следващата точка, отново за толерантността. На нашето внимание, драги колеги, е един материал, именуван Позиция на Сдружение Гражданско общество в действие. Това сдружение първоначално беше сред нас, негови представители, всъщност в тази... В тази позиция, която ни е представена, се изразява така становище за това, че сдружението вече не е член на нашия борд. Така, по повод на тази точка бих искала да отбележа, че на предишното наше заседание приехме едно послание за толерантност по време на предизборната кампания. И тъй като все още не го виждам на сайта, в тази му част сайта на Министерския съвет, която отразява нашата работа, искам за стенограмата да го прочета. То е съвсем кратко, като едно свидетелство, че ние продължаваме да държим в полезрението ни този особено важен и чувствителен въпрос за толерантността и за отричането езика на омразата. Тогава на миналото заседание ние приехме следното послание. Ние, участниците в Гражданския борд за свободни и прозрачни избори, отправяме послание към всички институции и граждани да кажем не на езика на омразата и с толерантност и уважение към различните идеи и мнения да участваме в позитивна предизборна кампания не един срещу друг, а един до друг в честно съревнование за повече избирателска подкрепа на идеи и програми за управление. Освен това послание, на миналото заседание ние имахме разпространено, т.е. раздадено на всеки един от нас и приехме едно подробно обращение на дипломатическото дружество, чието представители са тук наши членове и работим съвместно, работата на нашия борд свидетелства за внимание, за загриженост към този въпрос, който присъства всъщност на всяко наше заседание, а и днес в разговорите ни с представители на обществените медии и председателя на Съвета за електронните медии, този въпрос също беше обсъждан с въпроси от наша страна
и продължава да бъде един постоянно актуален предмет с загриженост и с внимание, което му се полага от наша страна. Имате думата по тази точка. Ако няма, когато бъде повдигнат въпрос или влезе в предметно в наше обсъждане, също присъства на наше заседание. И да, господин Кожухаров. Аз само две неща. Едното е пояснение, другото е молба. Пояснението, понеже получаваме в секретарията много запитвания за стенограмата, ние публикуваме стенограмата на сайта. По тази причина не ви я изпращаме с пакета на всички други документи. Тя може да я ползвате оттам директно. И второто нещо е молба. Ние правим всичко възможно, всички получени материали, да ги включиме за следващото заседание на борда, но молбата ни е поне да не ги изпращате един час по-рано. Поне 3-4 часа да имаме. Благодаря ви много. Да, минаваме по-нататък. Като последна точка включихме предложението, което постъпи наистина много кратко преди началото на заседанието. Препоръки от Българското дипломатическо дружество по повод на работата на наблюдатели на предстоящите парламентарни избори. Всички ги имаме, така представените препоръки. Госпожа Попова, ако има да каже по повод на тях нещо повече, иначе това е един сериозен материал, който заслужава подкрепа. Ми само две-три думи, че постарали сме се така съвсем кратко да го направим на базата на редица международни документи, по които България е страна, е направено по Копенхагенския, Стокхолмския, има и директива на Европейски съюз. Струва ни се, че е добре във връзка с мисията на ОССЕ, така борда да отправи препоръките и всъщност да изпълни задачата, заради която се която сме призвани да изпълниме. Аз имам едно предложение във връзка с не само във връзка с тези препоръки. Предлагам да ги приемеме, защото са с нищо не смятам, че няма спорни положения в тях. Но освен това бих предложила, може би с едно писмо на професор Друмева до шефа на мисията на ОССЕ, да поканим ОССЕ да присъстват на нашите заседания на изборния борд. Ние разговаряхме в управителния съвет на дипломатическото дружество. Така колегите, които са с опит от избори в чужбина, смятат, че това е една много добра форма, която, между другото, не можаха да се сетят някъде другаде да се срещали. Смятат, че ще е добре да каниме, тъй като те имат дългосрочни представители на мисията. Дали ще могат на всяко заседание до изборите да присъстват е друг въпрос, но поне когато могат, и мисля, че с едно писмо така вие като... Едно уточнение в движение да ми позволите. Ние първоначално ги бяхме поканили да бъдат членове на борда като цяло. Не могат. Те нямат тази възможност, така че едва ли ще могат на всяко от заседанията да присъстват, но смятам тук и с министър Иванов си говорим, че е добра идея да поне на едно заседание да поканим някой тяхен представител. Аз мисля, че може би все пак професор Друмева е добре да ги покани, защото едно е правителството, друго е структура като нашата, формат като нашия. Още повече, че отсъствието на ЦИК тук все повече буди недоумение у мен.
и у колегите ни. Колегите ми имам предвид и от дружеството, пък и тук, доколкото разменихме мнения, просто не разбирам позицията на ЦИК. Чувам тук, че разбрах, че вчера имало гласуване, където е гласувано 7-7, за и против. Тук може би господин Славов ще добави последните развития, но на мене ми се струва, че представител на ЦИК е редно да има, тъй като в крайна сметка към ЦИК са насочени най-основните въпроси, свързани с осигуряване прозрачността и честността на изборите. Тъй като чух, за да не взимам после думата, аргументи от че вчера са били изтъквани или ги имат, не знам, така носи се в пространството, че ние сме помощен орган на правителството, просто искаме, може би трябва да обясним или да кажем, или на ЦИК да обясним, че не сме помощен орган на правителството. Това, че правителството ни е предоставило място, където да заседаваме, все пак не можем на стълбите пред ЦИК да седнем, нали? Така че смятам, с оглед на това, че е още по-важно да поканим ОССЕ да присъстват на нашите заседания, те на тях, разбира се, колкото им позволява графика и програмата. Да, благодаря на госпожа Попова, да, по повод на нейното предложение. Аз мисля, че да, само секунда, че това е едно смислено предложение и заслужава да му отделим внимание и подкрепа, като веднага обаче правя тази бележка, че аз нямам никаква ръководна позиция, а по-скоро можем да го представим като едно решение на нашия борд като колективен орган, а това решение вече да бъде рутинен официален път предадено от секретарията на нашия борд, че нашия борд отправя такава покана, която вече ще е разположим във времето. Заповядайте. Мерси. Аз приемам препоръките относно международните наблюдатели, но мисля, че трябва и някои въпроси да се поставят и за ние, националните и местни наблюдатели. И имайки предвид, че ЦИК има вече решение да не присъства, да не участва в изборния борд, да не могат да се направят друго решение, поправка на техническа грешка. Тоест, моето предложение е препоръките и въпросите, които ние имаме към ЦИК, да ги споделяме, а и ако има някаква възможност, не знам как да го решим, да става достояние на ЦИК. Защото ние имаме много конкретни, много наболели въпроси, свързани с ЦИК. И ако ние като неправителствена организация напишем имейл на ЦИК, повярвайте ми, няма да получим отговор или ще получим, когато вече са минали изборите. Ние от Сдружение ГИЗД имаме няколко такива въпроса. И аз ще се позволя да ги кажа и надявам се, че се съгласите с мен. Единият ни въпрос е, това е член 101б3, това е броя на наблюдателите, не може да надвишава броя на избирателните секции. Нашата молба е ЦИК да излезе с едно тълкователно решение. Какво означава избирателни секции? Секционните избирателни комисии, колко е техния брой? Включва ли това районните избирателни комисии? Включва ли това, че закона ни дава право да участваме като наблюдатели, да присъстваме, пардон, при въвеждане на данните? Значи, това за мен е един много важен въпрос. Вторият много важен въпрос, тъй като ние участваме на терен с много голяма маса брой наблюдатели. Има нова система при издаване на удостоверенията за наблюдател, за национален наблюдател, която подаваме в ЦИК, но извършва
техническата работа и информационно обслужване. Аз съжалявам, че господин Константинов в момента не е тук и искам с една молба ЦИК да излезе с едно решение в колко дневен срок ще ни бъдат предоставени обратно тези удостоверения. Нашето предложение е в двудневен срок, тъй като просто всичко е много съкратени срокове и по повод на тези нови удостоверения, нов вид, който издават ЦИК или информационно обслужване, с една молба ЦИК да включат в методическите указания на секционната избирателна комисия изрично да бъдат информирани, че до сегашните 23 години удостоверенията бяха валидни с това, че имах тъй наречен мокър печат на ЦИК, сега е сканиран печата. Повярвайте ми, първите сигнали ще бъдат от това, че нашите наблюдатели ще бъдат, няма да бъдат приемани в секционните избирателни комисии. И подкрепям изцяло опасенията на Института за развитие на публичната среда относно това, че ЦИК по много от хронограмата вече е много закъснял с неща, които трябваше да бъдат свършени, които и нас не ползват и като наблюдатели, и като граждани. Мерси. Благодаря, да. Само секунда. Всички сме в едно безпокойство, бих казала. И то не е толкова от невъзпитаното поведение на тази комисия, а от опасенията за подготовката и провеждането на изборите. Да, и в тази връзка, секунда, господин Славов, нека и сега в финала на нашето заседание да мислим интензивно за подхода, който нашият борд ще има при една такава липса на комуникация, а тя се предпоставя от естеството на функциите на ЦИК и на всички други, които повече или по-малко са ангажирани в изборния процес, в това число и този борд. Така че нека мислим за едно такова, за една форма на изразяване на нашата тревога. И тя не е толкова от липсата на комуникация между нас и ЦИК, а тревога за дали се спазва хронограмата, дали всички тези действия са направени, дали са направени както трябва. Едно успокояване на обществото, което се дължи при липса на комуникация. Да, господин Славов. Аз ще говоря по няколко въпроса, защото виждам, че почнахме да смесваме малко неща. Най-напред по нещо, което звучи сякаш технически. Наистина, за предоставянето на материалите. Аз не го възприемам като технически въпрос, а като въпрос по същество. Ако приемаме по този начин, по който в момента ги правим по заглавие, без да имаме достатъчно време и възможност да вникнем в същността им, повярвайте ми, нашата дейност почва да звучи леко. Нека да имаме наистина доста повече от един час преди това, за да можем да се запознаем, да запознаем наши експерти и да дадем необходимата внимание всъщност на подготовката, която колегите са направили, за да направят тези материали. Това е въпрос на взаимно уважение и на добра работа на формата, в който сме се събрали. По отношение на присъствие и отсъствие на ЦИК, липса на комуникация с тях, наистина не е въпрос просто на комуникация, а е въпрос на реални опасения от това, че хронограмата, която самата ЦИК е изработила, не се спазва. Има изпуснати много сериозни срокове. Ние имахме такива очаквания и такива опасения още преди да започне изборния период. Именно за това работим през нашия инструмент пътна карта, който разписва всичките тези необходими действия и на Централна избирателна комисия и на другите държавни органи като логическа последователност от действия, която ние настояваме да не се нарушава, за да можем да сме сигурни и уверени, че изборите ще бъдат подготвени и проведени така, както дължим на българските граждани.
Благодаря. Остана да решим как да действаме спрямо Централната избирателна комисия, а докато постъпят предложения за формиране на дневния ред на следващото заседание. Има едни постъпили предложения от госпожа Цонева по повод на третото заседание. Всички ние сме ги получили днес. Така че може би самата госпожа Цонева да ги формулира или пък да бъдат изведени от това, което ни е изпратила. Да, кажете, колега. Благодаря, професор Друмева. Даниел Стоянов. Взимам повод да продължа от думите на колегата Славов и чета текста. Той не стана беше изправен в последния момент. Текстът е много хубав, но това, което виждам аз, така както гледам, ние сме изпаднали в ситуация да отправим препоръки за, относно дейността на местните наблюдатели. Значи това тук, което като препоръки го има, това е от стандартите на международните стандарти. Това не е нищо ново известно и аз не виждам примерно някоя държава да не спазва международно признатия статут на международните наблюдатели и правилата за тяхната дейност. Най-вече в европейска страна. Говорим, няма да изпадаме в Африка или някъде другаде. Но мисълта ми е друг. Въпрос е доста сериозен, тъй като усещам, че нашите права на наблюдатели скоро време ще трябва да се обръщаме с такава петиция. Тъй като нещата вече не отиват на нормалния ход, който е свързан с приета хронограма или други действия, но, например, нека си кажем, ЦИК още не е приела инструкцията, методиката за действие на секционните избирателни комисии. Значи, ако този орган се забави, цялото обучение на нас като наблюдатели също се забави. Това е един абсолютно сериозен въпрос. Така че, дали това е някаква куртуазия, дали е някакво нежелание от страна на Централната избирателна комисия за среща с нас или ние да искаме с тях, аз мисля, че няма смисъл ние да опосредяваме по някакъв начин контакта, т.е. поставяме си въпросите тук и ги предаваме в писмен вариант на Централната избирателна комисия, която видите благодарение, че сме членове на гражданския борд, ние по-бързо ще представим на вас тази информация. И наистина е много важен въпрос, какво правим ние? Защото ако това не успеем да измислим механизма за комуникация, за някаква реална връзка, то тогава не че почваме да звучим леко, ние наистина олекваме, защото задаваме въпроса, добре, ние за какво сме тук? Да се събираме, да си губим времето и да обсъждаме едни неща, които така служат като параван, видите ли, как другаде в света няма така неефективно действаща структура. Тоест, отварям го въпроса, нека да го обсъдим, да си позволим 5 или 10 минути мозъчна атака, но просто трябва да изгледам с решение какво правим от тук нататък. Да, благодаря ви, госпожо Цонева, по повод на предложенията, които сте така споделили с всички нас. Може да ги формулирате за следващия дневен ред. Ами, аз ще ги формулирам. Въпросът е, може би да решим, тъй като те пак, част от тях са адресирани към ЦИК. Така. Това, което и колегата каза, как ние фактически можем да продължим напред и можем ли да продължим напред. Ако ЦИК саботира или бойкотира този формат, нашето участие започва наистина да става бутафорно. Защото ние не можем да поставим истински въпроси, да търсим истински решения. Но това, което, за да е все пак за протокола, за следващото заседание, това, което ние предлагаме, е да бъдат обсъдени условията за независимо наблюдение. Т.е. какво до момента има на лице, какви дефицити има, какви предимства. Защото, в крайна сметка, ние тук сме наблюдатели на избори. И за нас това е от ключово значение, както и много детайли, които и моменти, които колегите поставиха, или това да бъде предмет, условия за извършване на независимо наблюдение на изборите.
Освен това, това, което предлагаме е да можем да поканим Комисията за защита на лични данни, да изрази своето становище във връзка с проблемите, възникнали с подписките. Това би било добра възможност те да получат тяхната позиция публичност и да вземат отношение в такава една ситуация, какви са нормалните легални способи гражданите да се защитят. Както ГРАО миналия път предложи, действително вече се подават заявления към службата и тя дава и отговори. Ние имаме обратна връзка от гласоподаватели, които са получили вече отговори. Молбата ни, ако може ГРАО да информира как върви тази проверка, колко заинтересовани лица, какво констатира проверката като някаква тенденция, това би било ценно с оглед информация за гражданите преди всичко, която те твърде много не получават от институциите, както за правата си, така и за възможностите да ги реализират. Така че това е другото предложение, трето. И всъщност това е другото. В писмото са коментари за проблеми, свързани с определени забавения в дейността на ЦИК, за което колегите вече говориха. Това е. Благодаря ви. Като имаме предвид, че очакваме и отговор от страна на Министерство на вътрешните работи във връзка с форс-мажорните евентуални събития, така че се оформи един дневен ред, който така заслужава цяло заседание. И още един въпрос за председателстването на следващото заседание. Съгласно нашите правила, ротация, и имате думата за просто едно предложение на представител на неправителствена организация за заседанието на 24 април, пък като дойде от 24 април, тогава за следващото, по-нататъчното заседание. Така че имате думата. Състава ни вече придоби камерен вид, но пък да, заповядайте. Аз доколкото си спомням, че тук от няколко участници в борда направихме предложение с молба към вас да продължите вие, стига това да не е проблем за вас. И мисля, че така ще бъде най-добре. В крайна сметка и тона ще бъде същия. На водене, всеки един по различен начин ще води. Така че аз отново предлагам това наше старо предложение. Има то, нали? Но пък може да се промени и за добро, което се очаква. Това е смисъла на ротацията. Така че нека да направим едно усилие да... Ето, веднага ще предложа вие да председателствате следващото заседание. На 24-ти ще решиме кой пък ще председателства следващото. В правилата на изборния борд, доколкото си спомням, няма отвод, но аз си правя такъв. Така, да, ще е по-млад колега, заповядайте. Радваме се, че така се участвате в дебат. Аз искам да ви, Любомир Милошев от Студентско сдружение Еголитико, отново да издигна аз вашата смисъл. Да, разбирам така вашето желание по някакъв начин да отстъпите на другите, нали, които сме тук, но смятам, че общо взето и всички ние привикнахме с този тон на работа, с начина, по който вие модерирате нещата, и смятам, че ще е най-добре, ако си станат така и аз. Благодаря. Вие ме обзоръжихте. Добре, колеги, продължаваме. Дневния ред за следващото заседание се очерта и остана предмета на нашата мозъчна атака. Всъщност, това е въпрос на общуване, на цивилизовано общуване, който въпрос за общо удивление, така се налага да го обсъждаме. И
Не, че ето днешното заседание според мен беше много интересно и пълно с съдържание, но наистина отсъствие на представител на ЦИК, аз ще се въздържа да казвам имена на членове на ЦИК, за които съм сигурна, че като дойдат тук много коректно и знаещо ще ни информират по въпроси, които са от общ интерес. От друга страна, не знам, кажете да не агравираме пък прекалено, да не се изостри, да не се превърне в някаква такава ситуация на конфликт, каквато не е. А просто наистина споделяме една тревога за липса на общуване, като една констатация, защото в крайна сметка в процеса на общуване се раждат добри решения, а целта и предназначението на нашия борд е да подпомагаме. Никого нямаме идея да изместваме, нито да надзираваме, нито да търсиме отчет, а да подпомагаме. И в този стремеж и преследване на тази цел и предназначение основният ни партньор е Централната избирателна комисия. Така че имате думата за... Да, заповядайте. Пак Даниел Стоянов. Просто искам малко да заснея фактическата установка. Вчера Централната избирателна комисия обсъжда едно предложение с искане от Асоциация Прозрачност без граница за среща. И гледахме това заседание. Да. По повод на вашето искане, те вчера приеха решение да се срещнат в петък с всички наблюдатели, които са регистрирани на тези избори. Като наблюдатели, да, и са изпратили покана вече до всичките регистрирани на тези избори. Наблюдатели до момента, говоря организации. С друго решение 7 на 7 гласа е имало, с което те са отказали да участват в работата на борда. Тоест ние вече малко или много, аз не мога да ме разбера тяхното отношение, но те ползват малко разделя и владея. Значи ние няма да се видим с тези, които наблюдатели участват в борда и с борда като такъв, но нямаме нищо против да го поканим на една среща на наша територия, ако искате, заповядайте. Няма дневен ред, да, колежката показва, няма дневен ред, няма нищо, отиваме и се срещаме. Да, няма проблем. Но мисълта ми е следната, че това предложение, което е към всички нас, за това го и въздигнах, ние трябва да излезем с някаква единна позиция. Въпреки, че всяка една организация, естествено, е свободна да приеме или не участието, поканата за участие в тази среща. И господин Славов, вие повдигнате темата от среща, също очакваме вашето мнение по въпроса. Да, въпросът е как постъпваме спрямо тази покана. Нека да я коментирам. А какво ще кажете, колеги, да помислим малко? Защото явно сега малко сме така стъписани от този резултат. Още повече, че 7 на 7 означава, че този колективен орган не е взел решение по съществото на въпрос. Няма 8, нали, т.е. няма мнозинство нито в едната, нито в другата посока. Което така го приемаме, че не е решение по същество. Нека да изходим от тук и да помислим малко как да подходим. Защото в крайна сметка и една среща на техен терен също не е невъзможна, ако ние сме готови с нашите въпроси или ако те считат, че ако им ги представим писменно, може би има някаква такава, някакво нежелание от пряк контакт да не ги засипем с въпроси, което е трудно приемливо. Но моето предложение е да помислим и да общуваме по мейлите или чрез секретарията и по този начин всъщност чрез секретарията и до края на седмицата да... Може би не е необходимо да взимаме решение тук сега и веднага, но нека все пак държим сметка, че
всеки един държавен орган, всяка една гражданска организация, ЦИК като един специфичен орган, всички те имат своето място в обществото. Те са в този смисъл длъжници към обществото и за видимост, и за публичност, и най-вече за уважение към интересите на това общество. Не е възможно да изхождаме нито ние от позицията на граждански организации така тясно от нашето си ъгълче, нито държавните органи, нито Централната избирателна комисия. И ние точно за това сме и в този борд, защото, както и госпожа Попова каза, ние в никакъв случай не го приемаме като придатък към или част от, а като платформа, на която ние всички заедно работим. Пред обществото, за обществото. И това трябва да бъде достатъчно ясно комуникирано и не трябва да бъде компрометирано от друга страна. Така че нека да помислим. Аз предлагам до края на седмицата с конкретни текстове, малки текстове да постъпят, който има какво да каже, но е хубаво така да малко да направим мозъчна атака за това как да продължи нашето общуване, за да стигнем до добър ефект. Тоест, да наистина да осъществим контакта, да получим, тоест да поставим нашите въпроси, да получим отговорите. В никой случай, и аз не виждам така да стоят нещата, за някакъв конфликт. Такъв не е на лице. Въпрос на явно Централната комисия с тежка отговорност, с сериозни задачи за провеждане на изборите, но отново се връщам към това, че ние искаме да бъдем в помощ и със сигурност можем да бъдем. Така че нека потърсим пътища и форми да реализираме тази наша основна функция. Правя такова предложение до края на седмицата да отправим писмени предложения помежду си, все едно, че заседаваме тук. И... Професор Друмева, ако може да. Само две думи. Първо, идеята ЦИК да присъства тук не е защото ние капризничим, и въпросът е ежеседмично да можем да държиме с тях връзка, както и те да имат обратната връзка с нас. Не е въпросът просто да си отправиме писмено въпросите и да очакваме кога ще ни отговорят, дори да ни отговорят, защото те ще възникнат нови, тъй като процеса върви постъпателно. Аз тук и на господин Славов му казах, може би онлайн се излъчва по... Сигурно ще стигне до ушите на политическите партии, но те подписаха обществен договор. Може би да си призоват представителите в ЦИК да си преосмислят позицията и да вземат положителна позиция. Смятам, че ЦИК може да си разреши един път седмично да дойде за един час. Ще им даваме предимство, ако трябва първи да говорят, да дават информация или... Но ми се струва, че не е редно да си пишем и да комуникираме чрез секретарията, просто защото виждате и с медиите възникнаха и въпроси, и на място, и комуникация. Както каза и госпожа Цонева, целта е да подпомогнем, всички работиме в името и всички го казаха, не само тя. Нямаме спор. Едно и също да осигурим. Нямаме спор, всички сме на едно мнение. Въпросът е как да подходим. Така че наистина да се установи едно нормално общуване. Така както виждаме представители на ГРАО, на Министерства, на Съвет за електронни медии, министър на правосъдието, който координира подготовката. Тоест, едни цивилизовани отношения. Това е въпросът как да реализираме общуването, така че да бъдем взаимно полезни.
наистина да си отправим въпросите тук до края на седмицата към тях и да ги поканим отново в сряда да дойдат да отговорят. Или да формулираме и едно, и едно такова, ако се налага, и публично изявление. И публично изявление. Те имат решение вече, аз извинявам, че така, но аз специално съм много притеснена. На 3 април съм подала 8 имена за наблюдатели, просто за да регистрирам Сдружение Гизди. Получих ги преди 2 дена. Аз ще имам и подавам вече стотици, ще имам около 10 000 наблюдатели. Вие разбирате ли, че те с това темпо и ако не изляза с конкретно решение, информационно обслужване, в какъв, колко дневен срок ще ни дават тези удостоверения, на мен не е провалено наблюдението и кампанията. Няма да мога да направя паралелно преброяване. Ето тогава... Просто не е каприз. Това е... Има, така отправяме, правя и конкретно предложение за следващия дневен ред. Просто дайте изречения, които в случай, че отново нямаме представител на ЦИК, просто ние, нали, като ги дадете, ще ги обсъдиме накратко, ще ги подкрепиме, така че да излязат като становища, заключения, така както са правилата, нашите правила, за това, че сме разтревожени, обезпокоени от това състояние на развитието на изборния процес. Да, госпожо Цонева. Аз бих направила едно предложение, нека го обмислим още веднъж. Нека апелираме съвсем добронамерено към тях да преосмислят своето решение и следващата сряда да дойдат и да участват. Мисля, че това е най-кратката формулировка, която можем да направим с оглед да операционализираме тези си отношения, без да влизаме в някакви дълбоки конфликти и да правим, нали, трудно комуникацията. Просто взимаме един апел заедно към тях, че ги очакваме на следващото заседание. Дори да не пишем да си преосмислят решение. Просто да дойдат на следващото заседание при такъв и такъв дневен ред с точките, които вече са изостанали или са се появили. Аз друг подход просто не виждам. С оглед на това ние да успеем да запазим някакво достоинство пред обществото, защо сме тук. Ние не сме продължение на Министерски съвет или някакъв помощен орган. Всеки от нас има публични ангажименти и такива. Ние отделяме от времето си с цел да подобрим процеса. Това ми е апелът. Да го приемем и ги очакваме в следващата сряда. Този апел, той се и сега се излъчва. Той ще бъде в стенограмите. Освен отново и да се материализира като едно писмено поканване, отново ние не искаме целия състав на ЦИК. Достатъчно един-двама представители, които са, всички са компетентни членовете им, не поставяме това под съмнение. Да се обединим около това, но пак отправям поканата до края на седмицата. Добри идеи за реакция на тази ситуация, която е важна за функционирането на нашия борд. А пък аз мисля и мисля, че това е общо мнение, тя е значима и за работата на ЦИК, защото стремежа е да бъдем в помощ. Драги колеги, с това изчерпахме дневния ред и още въпроси. Следващо заседание 24, 14 часа. Вдигам заседанието.